каза, че си от Петрич. Кажи ни нещо там за твоята комшийка баба Ванга, че стана много известна. Един ден се връщаме ние от черква и тук направо минаваме, само на 50 метра до нашата къща минава баба Ванга. И аз си казвам, как Ванге, ако обичаш, заповядай на гости у нас, само на 50 метра си далече от нашата къща. И тя ми каза, Иване, мене казва, духовете не ме пускат да дойда във вас, но тебе Христос те пуска да дойдеш в нас. И тогава аз казвам на моя началник апостол да отидеме във Ванга, защото ни покани. И един ден преди да отидем там, аз се молих се, Боже, дай ни благодат, за да ни приеме, защото като идеме там, тия духове може да ни изгонат. И тя, аз и казвам, как Ванге ми е, ако ние като дойдем при тебе има вини и хора, ние не можем да се доберем до тебе. Тя каза, като дойдете вие, никой няма да приемам, ваш ще ви приема. И той ден се молихме, Бог ми даде видение, така става и видението. Аз дома се моля, аз се намирам пред нейния дом. Вътре беше мрак и тъмнина и отдолу беше подът с подово масло. Това показва, че тя работи с нечисти сили. И като отидахме в тях, ние се обадихме и тя излезна навън и каза, хора, ако има някой да ви гледам, да си отидете, защото имам скъпи гости, няма да гледам днеска на никой. И си останахме ние двете семейства заедно. И тя ми пита, Иване, я ми кажи как ти се явява Исус и какво ти става. И аз си казвам, как Овангия, коя ми се явява Исус Христос, чувствам се, че съм най-щастливия човек на света, защото получавам неземна радост. Ако целият свет, всички материални блага са мои, няма да бъда толкова щастлив, когато ми се явява Исус или ангели. Получавам неземна радост. Как, Овангия, на теб, като се явяват тези същества, какво ти става? О, Иване, казва, аз губа съзнание, падам на земята и те говорят от мен. Какви ги виждаш, как, Овангия? Виждам ги черни пантери, зверове, лъвове, най-такива нечистите животни, които нападат човека. И аз съм, казва, в едно окаяно състояние. Добре, как, Овангия, ние да се молиме за тебе и аз да кажа на църквата да се молят за тебе да излезеш от това състояние. О, казва, не дей, защото мене ме е страх от Светия Синод. Светия Синод ще ме дигнат във въздуха. И аз си казвам, как, Овангия, аз не се оплаших от милицията, понеже имат автомати и пистолети, а пък Светия Синод нямат нито автомати, нито пистолети. Що те е страх? Не, казва, много ме е страх, те ще ме дигнат във въздуха. Не дей се молете пък. После викам, как, Овангия, той е много страшно човек да отиде в пъкала. Там има, казвам, вечни мъки и страдания. И тя каза, не ме остават тези, не ме остават. Където ходят, те са с мен. И само тя е ходила в евангелската черква, е казала на сестрата и казала, жената е слушала там, като е казвала, там като влезна, къде се чете евангелието, там духовете излизат отвън и казва, вътре съм на мир и спокойствие. Щом като излезна навънка, те ме нападат отново и влизат в нея. Ванга, много хора мислят светица. Даже една жена от Сандански повярвала, но не била така утвърдена във вярата и не е злияла, че е грях да отива при Ванга. И тя води друга жена да отиде при Ванга. И Ванга е казала, ти знаеш ли какъв грях вършиш, че водиш жени при мен? Ето ти си повярвала, ти не скърбяваш Бога, като идваш при мен. Защото аз казва, не съм с Бога. Не дей водете жени при мен. И на жената е направила забележка. И много хора, аз скоро с една сестра, ушки им протендира за кръщение Светия Дух, на Лъв мост се скара с мен. И почна да казва така, че аз говорих на един свещеник за Бога и тя се спрятам и стана въпрос за Ванга и тя казва, ти нищо не знаеш, Ванга е Божий служител. Викам, молете се, сестра, ако си сестра, разбира се, аз не знам. Ванга, на мене Бог ми е дал откровение, че Ванга не е спасена жена. Ванга, ние много ки имаме грях, ако не се молим за ние, Бог да избави от това стояние. Ванга има, по Стария Завет всички тия се убиваха с камъни. Хората мислят светица. Ако тя беше истинска светица, нямаше да я ползва милицията. Те я ползват, тя беше сътрудник на тях. Ме тя ми е казала лично на мен, защото аз съм се виждал няколко пъти с нея. И тя казва, Иване, аз съм в окаяно състояние. И тук страдание, и на небето страдание. И Ванга, какво да ти кажа, тая сестра с мен споря. Викам, сестро, не дей спори, вземи да четеш Библията, ще видиш, че такива хора в Стария Завет всички ги убиваха с камъни, защото те заблуждават хората си. И тя много хора е заблудила, като им каза,
О, вашия е умрял, много е гладен, вашия е умрял, пи, дайте му малко ракийка, па дайте му малко винце, па е много гладен, па е много гол, та му е студен. Това неща няма нищо. Горе, който се при Бога в рая, там Бог ги облича и той се грижи за тях. Те не изпитват нито студ, нито глад, нито нищо. Те са подобни на ангели, духовете нито ядат, нито пият. Но тя казва неща, които са извън Библията. И аз си казвам, сестро, аз съм говорил лично с нея, аз съм от града. Тя говори неща извън Библията. А Библията казва, след смърт има съд, а след съд има ад. Хората, които преминават и от въдния свят, и вярващи, и невярващи, те ни ядат, нито пият. Ако ние ги храним от тук, трябва да им даваме сутрин, обед и вечер храна. Ама те ни ядат. Ми ако може един човек като умре, та на 3 дена, та на 6 дена, та на 9 дена, после 1 месец, 2, 3, 5, не става тази работа. Това не е според Библията. И затова Ванга е жената много за съжаление.